И така, както видяхте, нашите рамки за снимките са вече готови. Сега вървя към прословутия вход, където предстоят да бъдат окачени и да направя най-малката си изложба в вход на блок. Ето вече сме в входа, където ще бъдат монтирани снимките. Може да видите, доста е уютно, има всякакви зеленини, тук има диванчета, масички, етажерки. Ето даже в входа си има някаква награда тук за най-добре поддържана градинка. Ето и първата снимка, която ще бъде монтирана. Ето ги и нашите инструменти. Чакаме Момбратовче да се включи всеки момент, който си търси нещо тук отзад и да започваме.